Двете страни ще останат в чакалнята 2 години. Очаква се министрите на финансите от Европейския съюз да вземат решението на видеоконферентната си среща днес или утре. То ще бъде обявено официално, когато борсите не работят, вероятно през уикенда, за да се предотвратят спекулациите на пазара, твърдят част от източниците на Reuters. Европейски представители са заявили, че решението е неминуемо след окончателната подкрепа от еврозоната и финансовите министри на Европейския съюз. С увеличаването на капитала на Първа инвестиционна банка страната ни покри и последния критерий по пътя към така наречената чакалня за еврозоната. След присъединяването към ERM2, двете държави ще останат в механизма за около 2 години, преди да започнат практическата подготовка за присъединяване към еврозоната. Този процес ще продължи приблизително още 1 година и 2023 вероятно ще е най-ранната година за членството ни в еврозоната.